Здравейте! Казвам се Мирослав Калинов. Ключарската ми кариера започна през 2009 година. На база на развитието ми през 2013 година станах управител, съдружник и франчайз партньор във фирма SOS Locksmith с ателие Младост. Професионалните ми умения се изразяват в изработката на ключове, ремонт, продажба и сервис на заключващи системи, както и аварийно отключване на сейфове, автомобили и врати. SOS Locksmith – елитна ключарска дивизия. Здравейте, казвам се Мирослав Калинов и съм съдружник в фирма Non-Stop Ключари. Моята ключарска кариера започна през 2009 година. Тя се свързва предимно с изработка на ключове, ремонт на заключващи системи, аварийно отключване на сейфове, автомобили и апартаменти.